Хайде, хайде! Дай, събери там! Събери! Дай! Идва! Чисто зад! Стой! Примери! Стопай! Пред топката, леко пред топката. Марио, че не е леко пред топката. Върни му! Сеща! Дай, Дени! Дай! Хайде, взехте му! Май синята! Насала бяха и двамата. Внимайте, сният! Отвори, Теодоре, отвори! Дай, излезте всички! Излезте до хората! Още го има, бързо! По-бързо, тръгвай сте! Дени, отгоре, Дени! Ама, отгоре трябва да дадеш. Дай там! Дай, Неди! Айде, давай! Отвори, Марио, отвори! Съм ударил топката. Тук не даваш! Дай! Играем! Немо! Чисто долата! Сега! Чисто там топка, гледай! Избута го назад, Марио! Така! Браво! Стой! Не се изпъти! Боби, говори! Ако може да вземеш му се обади, кажи му аз да ти я остави! Втори номер зад, Теодоре! Само че игра с дълго. Да. Те ще играят всичко или нищо. Но те може 30 минути там около. Всеки, точно от сега. Сега ще фърнат всичко. Не само които са втори в групата, втори там, борят. Стой! Не му се изхвърля! Идва Теодоре! Добре, Теди, браво! Кой малко? Добре, Теди, браво! Браво! Хайде, Теди! Дай камене! Камене! Камене, само че вътрешен, не справ! Вътрешен и ще влез! Стъпи, Ерика, Отстъпи, камера, стани там пред топката, остани! Ни назад! Не и двамата пред топката и оставаме сам човек! Стой му ще лъже! Есо! Чисто! Браво, Неди! Взимай! Айде, обръщай! Тия карамболи късмета, братче, гледай как ме нарува. Два пъти на късмет ти ми се удари в тях и мина. Нищо, айде, няма да спирам. Изчистете хубаво, сбуца махния от тук, какви са тия карамболи? Камера, ако беше в Спокойно! Отвори му това!
и няма да се стигне до това. И ми ще те бутне, няма да те гледа. Бори се по-назад, то нямаш работа там, не стой си до Теодор. Така. Ради по-назад, Иван да го поеме това. Иване, по-назад. Марио, победи! Бобчо! Тая е твоя, не се пази от нея! Знам, че не си вратар, ама убий ги там и си го щупи му носа! Малкото наказателно поле! Какво ми подклажваше това, не знам? Скачай там, извикай Сасия, махни! Знам, че не си вратар, ама махни я! Със страх те се играе! И хауза си как ще ми влизаш така? Идва, идва! Добре, кър! Теодоре, какво спите там? Има тъч! Няма за само тъч, той ви прехвърля и ви взимат! По най-тъпия начин си вкарваме головете и двата! От страх! Готов ли? Добре, не бързайте сега, дайте отворете хубаво, дайте движиме без топка. Давай, взимай! Сам! Кой? Чисто идва вътре, чисто там без ръце! Марио, без ръце, Марио! Ама, Марио! Ей, Марио, без ръцете, бе! Защо го дърпаш? Спокойно, остави го, не го дърпай! Марио! Осми! Марио! Какво, бе? Осми! Аз да го хвана! Кой? Чисто! Дай! Браво! Ради, не философствай, ей! Те се разхожда по голянето, Боби прави така като топката. Там трябва да я вземеш вратарска избиваше, дори да не си вратар, как я изби. Пустата топка. Отстъпи пети номер 2 крачки! Ради, отстъпи още! Взимай! Дай моя! Дай! Ради, извини се на момчето, не ми ради ръце! Пава, извини му се и се връщай назад! Ради, успокой се!
Ти само ръченето, отстъпи назад. Взимай камене! Взимай! Сам си. Идва! Чисто играй. Алекс, стой, стой. Остави ме, камера! Айде, Джипи! Добре, пак го оставаш зад тебе, зад тъча. Абе, зад него застани. Може да дигнеш малко, мерси. Не го оставайте да е зад вас. Горе! Кънев, вземи я хубаво, Кънев. Може и да смениш, ще ви направиш. Другия картон на него. Без, Арнолов, без народ. Арнолов! Давай! Ма там няма никой, айде не! Ама, ей! Дени! Марио, като топката е тука, поне един е надолу, отгоре, зад надолу. Там няма никой, той е рика, ама е на кой? Ела към мене, Тодор, ела към мене. Айде, средата някой се предложи, има голяма дупка, айде. Бога, не бъркай, гледай ги! Сам влизай, сам влизай! Супер, Вики! Нищо не Ей, стана! Тодоре, вижте, като Рали тръгва да взима, вие отстъпвате назад, че като не може да я вземе, както това стана. Дай назад, Дени! Дай, не ради! Тодоре, тук трябваше Дени вече дойде насам. Дени дойде насам от оставина Теодор. Запни ти напред. Дена Теодор. Аре, отиде навътре към мен. Чакай, не назад да ги прави! Хайде, къде пискайте, Ради, Борис имаш, хайде да ти го боли. Дай навътре, тръгвай с нея. Хайде! Дай, диагонала тук. Добре, дай мина. Дай, Дени. Хайде, мотор. Хайде, дай. Маро, дай, Маро, дай, дай принципе.
Боби, извикай аз, бе! Пак страхливо тръгваш! Абе, извикай аз! Барба! Взимай, взимай там! Чисто! Браво, Неди! Сашо, бавен си, Сашо! Ясно! Неди! Сашо, бавен си, по-бързо! Едва се обръщаш! Чакаме сигнал на стената. Атакувай! Сигнал! Борис, айде, там искай, гледайте! Боби! Абе, Боби! Абе, Бобчо! Бобчо, ритния! Или по-бързо отработи, какво е това? Айде малко се успокой! Тук не мога да лъжеш наказателното поле, не си халфса в средата, си въртиш там другата половина. Пак ще вкараме и трети гол сами, пак ще се биеме с... Паса вече! Не оставя да сваля, не го оставя да свали! Не! Ама Арнудов, не го остави, ти го гледаш как си я сваля! Бута си я! Алей! На 10 метра съм от тая канти, не го оставя да сваля! Ти седиш и го гледаш! Отиди при дърга. На кой? На метър и половина си от него и го гледаш как тупка, той се обработва. Давай, излизай! Излизай! По-бързо, идва! Давай там! Дайте! Бояне, ще застанеш отпред, а Дени ще мине от дясно. Иване, с левия, Иване! Излез, Бобчо, излез! Бобчо, излез! Беше засада, нищо. Беше. Ставате ли там? Ами се пия. Тук на втория гол трябва 100 пъти и казах на Талори на Арнов да си го хванат, защото Талори беше сам и те викат не, той се хвани го ти и аз като тия те го биха и край. Значи на втория гол 3 човека седят и я гледат и тя минава пред Бобчета, прави така. Е така леко потръчва към нея и само е така прави. Той го беше страх. Тя се разхождаше по горе. Йоният Неди даже няма вкара, тя му се удари в коляното и влезе, в смисъл той. Дори той не очакваше, че стига до него.
първия гол карамболите, отдолу не мога да изчисти хубаво, тя се удра в един от техните, карамбол, рикошет, отива в него. Последния тук, Арнудов седи и го гледа. Не го гледаш. Отстъпи! Отстъпи! Сами си бием. Те освен тия голове, където ни вкараха. То това са ми положението. Ето това е. И ето Ма Камен А Камен, ако я беше вкарал, ставаше 2-0 за нас. свършеше матча. Матчът свършваше тотално. Така не ви чуят се писа. Добре, че имате двама-трима нередовни пъти. Да, и те само тия ни вкарват. Едни и същи. Его 2 гола на това меди. 2 гола. Тук пак. Добре, че е 2004-та това. Тоест, Арнудов го изяжда днес като цяло. Той е добър. Имаше един дълъг с някакво на главата. На ушите си беше сложил. Той играше добре. Но той защото е Ама голям. не се навеждай! На мен това не ми хареса с дългото. Но той си е 2006. Той играеше и в Талант първи. На Царско село играе. Добре, Бояне! Излезте малко. Караме за това. Много и матч свършиш. Това е нарушение. Извадихте за да не ти дадат картон. Не за друго. Добре. Приберете, остъпете назад халфа, остъпи малко линия. Горе, Саше, горе! Дай, Нади! Тебе е това. Хайде. Стой! Атака! Внимавай! Взимай! Чисто момчета, без фаул, топката само! Топката гледай! Чисто двамата! Дай мачо! Сега беше аут. То сега тренер е там отсреща. Той не знае. Там в началото на това, на първото по време, излиза тъч, той си гледа насам. Той на всеки тъч гледа вие какво ще вземете и тогава чака главния и тогава. Той не може. То тук да, ама той е някакво младо. Той не е ли свирен главен? Тук където. Може. Сами се биха. Взимай! Защо Кънев? Ти ще ми кажеш, сам си бъде. Кънев, защото затваряш очите и въобще не гледаш и такова. Затова не мога да ме оцениш. Добре играно много днеска. Колко е 2 си? 3. Теодоре, стой хубаво зад него. Борис, сега не го поемай там то. То го остави, Борис. Остави го, атака, върни си назад на линията. Ти като дръпнеш така и между тебе и Теодор остава много голяма дупка. Кънев ще се върне, атака. Предавайте си ги. Рудolf, ако трябва ти тук с високия, те да си мие там до към Борис, предавайте си ги, защото така остават дупките. Изчакай го! Бояна ми е пред него подпит. Балко си играли днеска? Не, то някакъв теква още чакам международния отдел да ми пратят документите, които са необходими. Да, събра. Взимай! Идва! Сам си, спокойно. Идва!
Само че ако е 2,6, е много добро. То може да играе много по-голямо това. Защо не са го харесали? Странно, в смисъл. Може да не го пускат. Родители някой. Може, да. Тук не може да е в седми какво. Нека си тренира, нека да... За какво ходи толкова рано? Няма да имаме 5 човека и вратар, централен защитник, който си тренира с нас. Да, вратар, централен защитник, нападател нейтрален, който си нападател. И това е. Точно това ни трябва. Двама централни, айде, защото сега Теодор не може, нали, всеки мач да го... И той като мачовете двата са в събота. Двама централни защитници, един стабилен вратар, нападател ни трябва някой, който да такова. Още един халф, нещо, двама да има там за смени. Добре, Теодор, точно. Много добре. Айде, Дени! То колко и да е един ден пак не може да си отпочинат от матча. Да. Те си по-малки, колкото и да е, виждам Теодор, колкото и да е, виждам това пръчка какъв е дълъг и колкото. Сам си! Диагонал, Иван! Диагонал! Няма един клуб нападател, дето да гони отпред, да може да такова, примерно братите, ако да речем, нападател и такова, знаеш какво ще каже разликата? Огромно. Двама централни защитници. И да има спокойствието напред, като играе. Брат, и двама централни защитници, по-високи, по-здравички, такива, и по-бързи, защото Борис примерно не играе толкова лошо, малко отбавен. И не тренира и с нас. Той тренира с 2007 и 2008, но сутрин и са трима човека, каза на тренира. Ето каква тренировка правят. Те каква? Събират се сиритите. Един някакъв инчета, нещо това, ама. Горе! Добре! Айде отстъпвай, подреди! Сам си! Паса вече! Ама Бояне, тръгни към него, Бояне, не се кри! Тръгни към него, добре! Тръгни към него за двойното, бе! Гледайте за става. Много сте напред, защитници! Отстъпете вече, защитниците! Много сме напред, забрахме линиите! Вижте къде е топката, ние къде сме! Ей! Стой! Бутвай, Неди! Взимай! Взимай! Ама ей, Теодоре, вори се! Вие сте на защитниците на 3 метра от топката! Стига гледали, не може всеки път да ги оставите за сега, ще пуснат и няма да за сега, ще гоним после 50 метра. Дърпайте назад, отстъпвайте! И сега трябва половин минути от скамейката, може повече да не играят. Трима да влезнат, повече не. Да, някой няма да влезе. Айде, примерно в един матч такъв, където са ни повели, остават 10 минути и мога ги пуснат с 7 минути, но в други матчи сигурно изобщо не влизат. Или вижте техните защитници, кои са 17 и 3. Еми, здрави. И триската, и той много добре играе. Пак рикошет. Гледай какво става. Боби, излез! Боби! Видя ли какво стана? Рикошет в Теодор в главата на Боби излиза по него, като при втория гол. Късмет, чист късмет. Това е... Ако трябва да си я дайте. Имаш го зад тебе! Още една тъча! Абе дай още една тъча, бе, Дени! Дай там да тъча още! Поемай го! Бутай! Дени, плания, дай още една тъча, не може да карай пак! Ей до 37, не виждам какъв е голям.
Двама такива централни защитници и вие сте били. Зад пак и Васе, пак зад Васе! Ей! Бори се! Така ни вкараха втора гола. Ма не може да тъчи да имаш човек зад гърба. За пореден път ми се потвърждават думите, че вратари още петима, шестима максимум на вашето ниво и един, двама, айде да не са такива високи. Двама централни защитници като Арнудови, примерно. Застават два пъти отзад. Край. И да са нивото, например, като на Тери. Да? Те като са по-големи ще са по-добри. И край просто. Те не искат да мач прави. Дръпнете малко назад защитниците. Аз сега вече мога да седите тук. Горе! Горе! Това, примерно, това е високо на... И там. Нищо повече. Това 5-0. Ама пак, сега страх с 5 да. Той 37 толкова. Дай му я! Има и тръгнала да знае, че... Ти изваждате ли си ходиш? Не знам. Те са с това. С майката на Дени. И гол. Аз трябва да остава някъде долу на лози на кръглото кристал. Добре. Ние ще скачим с рейса. Да, защото 4,5, 5, 10, 15, най-късно съм горе. Виж, добре игра, ето, стъпи грешки, тия тъчове не може да става човек. Да, пуснаха ги, ето и вратаря. Той 35 минути, има 5 минути. Като Валю, когато го пуснаха срещу нас, съм покаран. 2 минути. 30 секунди да имаше 2 минути, нямаше 2 минути. Еге, за 5 минути ще влезе момчета. Цяла седмица тренират. Днес си губят неделята, играят за 5 минути. Виж, Боян игра 25. 25 няма, 20. Дошъл беше, играе 20 минути сега. Паса вече! Сам си! Да кажеш, че матчът е 0-0, то... Сам си! Влизайте! Браво! Добре! И той Бобчо като цяло не се е намесил днеска, не е било нужно нещо да се намесил. 2 пъти. Вратар нещо да кажеш, кой знае колко. Точно 2 пъти. Добре! Точно 2 пъти. 2 пъти. И те другите не бяха. Само втория можеше да затвори ъгъл, ама той като не е вратар. Да, втория можеше да го вземе спокойно, можеше да плонжира да си я вземе, ама той не е вратар, не мога да... Айде, камере! Айде, бе, Литния, бе, няма чакай да се удари в тебе, Литния да влезе. Ради, на кой риташ там? Виж Стаси! Върнете я, бе! Виж, влязоха 3-4, виж какво стана. Веднага взехме владението, топката не мога да... Ето. Те тия си игра от когато се е серди като цяло. Само от втората, не от първата. Ето, излязоха това с дългата коса, излезе това в средата, 3-4 излязоха. Добре!
Добре! Браво! Ето виж, стигнахме до триъгълви удара. Смениха си трима основни и веднага... Кой тук ще фаща ток, вече трети път ме фаща ток. А това да има два вратара и един да седи на скамейката по цели мачове. Аз, примерно, ако съм с двама вратари, задължително един в повечето мачове ще пази едното по време, други друго. Да. Или сега зависи какво е нивото сега на един вратар. Ако е много слабо в сравнение с другия, нали? Добре, Бояне! Добре! Нищо, добре, добре! Ето, ние си ги натиснахме. Той има 4 скорики. Дори да е на по-слабо ниво, окей, но поне 15-20 минути на мач му давай. Ако в един мач не му дадеш, другия му дай задължително поне на полувреме. Да. Аз така не ме пускат в, например, Сердика, наляво надясно няма игра. Това по-добре да отидеш някакъв по-топ отборно да играеш по... Да, където нямат хора като такова. Колко малко е стига се тук направо. Това не беше ли обратен? Тук на Рунов му дава обратен там. То у нас съдя въобще даже не е с екип. Така по-голям. Само с горничето. С горничето. Майто те виж, смениха телемонния център. Това е... 5 минути. Те трима правят много голяма разлика. Трима човек ли? Е така, ако бяха почнали, щяхме ги бием силно. О, 100%. С 2-3 гола. Стой му! Ой, подсигурявай! Браво! Ой, внимай отзад. Виж, виж! Хайде, изпълнявай! Тонка, свали, Тонка. Засаден 8 номер! Иван, влиза навътре! Иван дига ръка оттам, а си седи на